проект «Дигитална проверка на ефективността на млечни и месодайни ферми в овцевъдството» има за задача стимулиране на интерес с цел избор на подходящи стопанства за прилагане на иновативното предложение. Провеждат се работни срещи на партньорите по първа фаза, в това число срещи с учени за привличане на научния потенциал по темата, земеделски стопани, неправителствени организации в областта на животновъдството за разработване на подробен план за действие през втора фаза и включването им в оперативната група. Очакваните ползи от реализацията на проекта са разрешаване на основни проблеми във фермата, свързани с управление на човешките ресурси, технологията на хранене, системите на отглеждане, контрола на продуктивните показатели и регистрация на данните в ЕИС, разработване на уеб-приложение за визуализация на тези връзки. Настоящият проект е насочен към две от основните направления в овцевъдството – млечно и месодайно овцевъдство. Млечността на специализираните млечни породи овце е основен селекционен признак, който освен от основни генетични параметри, зависи и от факторите на средата. Освен това, чрез дигитален контрол ще се оптимизира храненето на различните категории животни, което само по себе си ще бъде предпоставка за по-висока плодовитост и млечност. Посредством приложение за дигитален контрол ще се създаде оптимален случен план на животните, което ще позволи получаване на сурово овче мляко през цялата година. По отношение на месодайното овцевъдство, в проекта ще бъде включена породата Ile de France. Ползите от реализацията на проекта се изразяват в следното. Ще бъде оптимизирано храненето, ще бъдат разделени групи животни по категории, ще бъде оптимизирана плодовитостта, създавайки индивидуален случаен план за всяко едно животно, ще се премине към целогодишно доене в стадата, ще бъде оптимизирана работната ръка, ще бъдат оптимизирани разходите, очаква се повишаване на приходите следствие на използването на коректни и достоверни данни от дигитализацията на фермите в проекта.